Айде! И ето го Калуян. Нещо го спряха. Аха. Не, той просто така кара, защото се засилим. Браво. Бавно и славно. Добре, нараво. Браво на детето. От групата, да ги снимат. Браво. Другата не знам кое е другата. Самите. Да знам как да хвана снимка. Това си е нашето дете. Ето. Давай, Калуяне! Браво! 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 Помахай на камерата. Браво на теб.